Обаче много хубава публика имахме. Когато направихме стадиона, идваха един час преди мача да седат. Моят последния да играем, идваха 20-25-30 души. Бай Колев Фъц, бивш футболист. Знам дали го знаеш. Да, Никола беше шампион по ски. Димитров, да. Отговаряше за тотото. Викам, дай Младенов. Да измислиме нещо. Викам, бай Колев. Идват и всеки взема по 2 места. Дай да направим едно обращение, да го номерираме и да апелираме всеки да седе на местото. И той вика готово и по радиоребът от името на ръководството апелираме всеки да седе на местото от БКИ, кожухарска индустрия. Взехме ръкавици, патенки, те директорите да скарят. Ели, кой си номер печели ти в ръкавици. И ги накарахме да сега ще удвои капацитета. Така е. И като правихме тотото, 17% от тотото даваха за Левски. Ние нямахме така като ведомство да взимаме пари. ССК от мен, Слави от строителни войски, Локомотив от транспортно министерство, от 5 войски, също богат. Академик пак на държава. Само ние така бяхме самоиздържани. И викам, дай да измислиме нещо за бай Колева. Ще излезеш, пак погледам. Апелираме към всички левскари да си пуснат фишовете в нашите тотопункт. Продължаваме. Пълника се това, опашки. Кмета левскара. Веднага правим нови пунктове, отвихме пунктовете. Отвихме двойни смени, начихме жените на футболистите, майките на футболистите. Се стоихме 3 пъти. От Княжево, от Надежда, от Пистилица, да говори, идваха левскари да си пускат фишове. Напълнихме скалването. И това е Много не подкрепяха левскарите. отбора на народа.